млят. От грозде, което расте покрай Чарно море. От вашия роден край? Ще се изненадаш, ама моя роден край е Македония. Моят дядо бил комита. Когато въстанието против турците било потушено, избягал в България. И сега кръгът се затваря. Ето ме мен. Връщам се у дома като освободител. А може би сме и роднини? Балканска работа. Или роднини, или душмани. На здраве. На здраве. Разказах на моите началници за всичко, което сте направили за нашата кауза. Мерси. Предложих да ви помогнат да оформите свой собствен вестник. Много ви благодаря. Трябва да благодарите на вашия талант. И да не го харчите на празно. Аз мисля, че давам всичко от себе. Давате. Ама понякога за погрешни неща. В неделя ще играете срещу Левски, така? Така. Така. Кой може да помисли, че един толкова малък клуб ще влезе в финалната борба за титлата? Така ли? Така е. Телеграма за вас. От господин Батенбергски. Министъра за спорт. А? Пък кокошка не може да победи орел. Оставете ги тези идиотски сънища, че ще спечелите купата. Това, което до сега постигнахте, е достатъчно. Смислях, че футбола е честна игра. Може би, но тук става въпрос за други неща. За вашата кариера. Между другото. Heute dribbeln und kicken wir nicht. Das könnt ihr sowieso schon besser als ich. Erinnert ihr euch an die Filme von Charlie Chaplin vor der Kriegszeit? Da gab es einen Film, in dem er einen Sparringpartner im Boxring spielte. Der Kerl, der ihn herausforderte, war ein echter Riese. Und deshalb versteckte Charlie ein Hufeisen in seinem Boxhandschuh. Erinnert ihr euch? Die ganze Welt glaubt daran, dass die wahre Kraft des Menschen nicht in seiner Größe, sondern in seinem Herzen und in seinem Verstand liegt. Morgen spielt ihr gegen die königlichen Meister. Alle werden gegen euch sein. Ein starkes Team, Schiedsrichter, Vertreter der Regierung und der Behörden. Aus dem ganzen Fußball ist plötzlich viel mehr geworden als nur ein Spiel. Ich wünsche euch alles, was ihr braucht. Toi, toi, toi. Abdi? Neuer Befehl von Gavanov. Ich darf das Fußballstadion unter keinen Umständen mehr betreten. Das hier war meine letzte Lehrstunde. Денес е най-важният ден в моят живот. А бараат от мене от све да се откажа. Слушна вести от фронтот. Русите узвратиле, нашите морали да се повлекуят. Не можам да поверуjem. Не можам да го замислам тој свет со кој они ќе владеат.
Сега е доцна да се меняат страни. Господине Павлов, таа више не може да ве чуе. Знам. Иде радио, иде цивилизация! Хайде. Добър ден на всички любители на спорта в цялото ни царство. Излъчваме на живо от градския стадион Скопие в очакване на началото на големия футболен матч между отборите на Македония и Левски. Играе се за шампионската титла. Един сблъсък, който би трябвало да определи кой ще спечели трофея на нашето велико царство. Една битка, която ще определи новия шампион на нашата велика страна. Състава на отбора на Македония в този момент изтичва на терена. Виждаме на вратата Методия Санчес, Петър Рафалов, Титанчо Зелеников, Михаил Комов, Йордан Попов, Емир Колак, Цанко Сарамзалиев и Коста Симеонов, заедно с Теофил Черчуклийски. Треньор на тима, който в момента не виждаме, е Рудолф Шпиц. След като знамената в този момент, капитаните на двата отбора се приближават към съдията. Съдията обсъжда топката на страната на Македония. Футболистите на Македония се подготвят да изпълнят Muestros realizan primeros. ¿Qué realizan? Con el fútbol, padrón. Primeros pegan la pelota. ¿Y de dónde yo sé estas cosas? Este es el primer torneo en mi vida. Публиката е в състояние на делириум. Целият стадион ехти от грамогласно скандиране. Тук обаче са и делегатите от Министерството на спорта, които в този момент поздравяват футболистите на двата отбора. Съдията в този момент дава сигнал и матча започва. Обаче тук Захари Радев. Петко Радев отнема топката от Радев. И това е фаул. Да, това е фаул. Това е фаул. Божил Ласков изпълнява так свободен удар, но тук Черчуклийски, който за момента овладява топката. Обаче тук великолепният Чори, който отново отнема топката от Черчуклийски. И къде си решвал? Къде му скина рука? Струва ми се, че Драган Панчев търси някакъв фаул. Обаче естествено няма фаул. Съдията си знае много по-добре работата от Драган Панчев. Musst du faul verlangen. Шедьор, какъв разкошен удар на Чуто! Но вратарят Срънчев отново разваля този невероятен шанс на Чуто. Симулира тежка контузия и по-точно... Димитрия, направи нещо, Димитрия! Димитрия! Иска да пиване! Иде му! Домашния отбор заради фал в атака. Не важи. Абсолютно недопустима агресивност показват футболистите на Македония. Удри го! Димитрио! Що дребеш, бе? Направи нещо! Lasst euch nicht schlachten. Alle zusammen. Alle zusammen. Отново атака на Мицки. Чуто напред. Чуто прави пас към Васил Спасов Велека. Чуто изпреварва всички и влиза там в наказателното поле. Офсайд! Спасов отново прави пас към него. Удри го, кучеваница! Какъв великолепен царски бих казал разкусен футболен мач.
И това е гол! И това е гол! Това е гол! Стоян Стоянов! Завърши първото полувреме и Левски извежда резултата напред с 1-0. Jedes Spiel hat zwei Halbzeiten. О, кой ни е дошъл? Димитрия, да не дойде да ни доразкаже за Олимпиада у Берлин. Или možda umeđu vreme si go šitna Timot. Си го понесов ова кој спомена. Да ми дојде умот. Дека не сум ни Чаплин, ни кралј Давид. Јас сум никој ништо. И немам поема како да го користам. Ама може, вам ќе ви донесе среќа. Los geht's. So, jetzt gebt ihr euer Bestes und dann noch ein bisschen mehr. Die Mutter denkt, dass ihr gemeinsam spielt. Der Ball ist euer 12. Mann. Und ihr müsst euch an das erinnern, was wir im ganzen Training immer gesagt haben. Mal kombinieren, auseinanderziehen, Geschwindigkeitswechsel, dann wieder alle zurück, gemeinsam verteidigen und im Kollektiv spielen. Und vor allem dran glauben. Jawohl. Ihr müsst das Spiel auseinanderziehen. Ihr müsst die Regeln lieben. Auseinanderziehen. Das geht, das geht. Es geht doch, es geht doch. Jetzt wird's ernst. Jetzt wird's ernst. Jetzt wird's ernst. So. Vor allem, ihr müsst schneller spielen. Schneller. Jetzt schieß! Schieß! Македония Левски равенство. 1-1. Jetzt haben wir noch ein klein bisschen was zu tun. Es ist noch nicht zu Ende. И това е фаул в наказателното поле. Фаул в наказателното поле. Това се протестира. И футболистите на Македония на съдното отбора протестират, но съдията изключи футболиста на Македония Драге Панчев и присъди Дуспа Залевски. Дуспа Залевски. Нормален ли си? Защо? Ама защо? Мила съдева! Да ти имам свет живот от девето колено! Как се ми да го кажа, да се някъде? Süper be! Извини, Ленин, ужи много път. Божил Ласков се подготвя да изпълни удара. Божил Ласков шутира и... Времето изтича. Дали ще има време за някакви нови драматични промени? Още 5 минути. Заеби. Джоби ни Потковица осублекувала кога няма сети на терен. Не е до среката, бе, Јордане, не е до среката, не треба. Маме моја. Баш тоа не треба, Потковица. Ihr müsst die Regeln auseinanderziehen, dehnen. Скептик. Треба. Und dann entsteht Magie auf dem Spielfeld. Баш тоа не треба. Скрие на Потковица. Чивак. Вака е планот. Има свита по лева страна. Свит. Осам скептик.
Коста, брата, тие се непробојни по лева страна. Само значи ти скептик, само значи ти веруй. Веруй ми. Ајде. Атака на Македония. Май поема хвилата от Катара. Минава до крайните си. Той подава топката на Попов. Той пък минава средата на Пелевин и пас към Порто Симеонов. Симеонов прехвърля топката по десната страна, където се намира Зеленики. Той минава по край Ставоли и отбива. Много бързо излезе топката напред. Нахвърля пред наказателното поле. Попов. И това е край на състезанието. Македония Левски 2-1. Невероятно, но вярно. Един провинциален клуб стана шампион на цялото ни царство в последната минута.